Невронауката казва, че това е напълно възможно. Вашата личност създава вашата лична реалност. Личността ви се състои от начина, по който мислите, как действате и как се чувствате. Настоящата ви личност е създала настоящата ви лична реалност, наречена живот. Съгласни ли сте? Съгласни ли сте също така, че ако искате да създадете нова лична реалност, на фундаментално ниво трябва да промените мислите, които мислите, действията и навиците, които демонстрирате, и емоциите, които сте запаметили и които са станали част от вашата идентичност. Повечето хора се опитват да създадат нова лична реалност със същата личност, но това никога не работи. Трябва да станем някой друг. И така, когато продължавате да мислите същите мисли, извършвате същите действия и живеете чрез същите преживявания, които произвеждат същите емоции, има принцип в невронауката, който гласи: нервните клетки, които се активират заедно, се свързват заедно. И ако продължавате да повтаряте едни и същи състояния на ума и тялото отново и отново, мозъка ви започва да се активира в едни и същи последователности, модели и комбинации. И когато карате мозъка да работи по определен начин, това се нарича ум. Умът е мозъкът в действие. Така че когато си напомняте всеки ден кой мислите, че сте, карате мозъка си да се активира по точно същите начини. А когато те се активират и свързват по същите модели с течение на времето, мозъкът се превръща в много специфичен подпис, наречен вашата личност. Сега тази кутия в мозъка ви не е буквална кутия, а най-често активираните неврологично програми, които се задействат автоматично, защото продължаваме да правим същите неща отново и отново. За да промените ума си, трябва да накарате мозъка да работи в нови последователности, нови модели и нови комбинации, за да започне да функционира по различен начин. А единствената съставка, която ни позволява да направим това, е знанието или информацията. Защото всеки път, когато научавате нещо ново, създавате нова връзка в мозъка си. Това е процесът на учене. Ученето е изграждане на нови връзки. А запомнянето е поддържането или укрепването на тези връзки. И така, всеки път, когато имате мисъл, вие създавате химическа реакция. Ако имате велика неограничена или радостна мисъл, активирате набор от вериги в мозъка, които се задействат в много специфична последователност, модел и комбинация, която произвежда ниво на ум, което активира друга част от мозъка и произвежда химическо вещество, което ви кара да се чувствате точно така, както току-що сте мислили – велико, неограничено или радостно. Ако имате негативна, нещастна или само унищожителна мисъл, активирате различен набор от вериги, в различна комбинация, последователност и модел, което произвежда различно ниво на ум. Мозъкът започва да произвежда различен набор от химикали, които сигнализират на тялото да се чувства точно така, както току-що сте мислили. Негативно, нещастно или недостойно. И така, в момента, в който започнете да се чувствате така, както мислите, тъй като мозъкът е в постоянна комуникация с тялото, вие започвате да мислите така, както се чувствате, което произвежда още химикали, за да се чувствате така, както мислите. И така мислите така, както се чувствате, след което се чувствате така, както мислите, и така цикълът продължава. Някои хора правят това в продължение на цял живот. Редовното повторение на този цикъл с времето създава това, което аз наричам състояние на съществуване. А състоянието на съществуване е, когато умът и тялото работят заедно. Или когато вашите мисли и чувства са в синхрон с определена концепция. Мислите са езикът на мозъка, а чувствата са езикът на тялото. И когато хората се уловят в този цикъл на мислене и чувстване, с времето те приучават тялото си да запомни тази емоция, така както и съзнателният им ум. А когато тялото знае толкова добре, колкото и умът, това се нарича навик. Навикът е, когато тялото е умът. И така, 95% от това, което сте, до момента в който станете на 35 години, е набор от запомнени поведения, емоционални реакции, вярвания, възприятия, нагласи, които работят точно като компютърна програма. И така, 5% от съзнателния ви ум започва да се бори с 95% от това, което сте запомнили. Човекът иска да мисли позитивно, но се чувства негативно. Той иска да създаде мечтаното си бъдеще, да го визуализира, но се чувства недостоен. Това е ум и тяло в опозиция. Трябва да препрограмираме тялото си за нов ум.